Здравейте на всички! Голяма новина от Европа днес. Австрия, България и Румъния подписаха ключово споразумение за пълноправното присъединяване на България и Румъния към Шенгенското пространство, считано от 1 януари 2025 година. Това е огромен успех за двете страни, отбелязващ края на дълъг път, започнал още през 2011 година. Какво е Шенгенското пространство, ще попитате? Това е зона, която 27 европейски държави са премахнали вътрешните си граници за свободно движение на хора. Представете си пътуване от Франция до Германия без нито една проверка на паспорт. Това е Шенген. България и Румъния отговарят на техническите стандарти за членство в Шенген от над десетилетие, но политически пречки, особено от страна на Австрия, забавиха процеса, главно поради опасения от нелегална миграция. Последните преговори в Будапеща с посредничеството на Унгария най-накрая дадоха резултат. Какво означава това? От 1 януари 2025 година сухопътните граници между България и Румъния с другите страни от Шенген ще бъдат премахнати. Това е чудесно не само за пътуващите, но и огромен тласък за търговията и туризма. Представете си улеснението за бизнеса и пътуващите ежедневно, особено с съседните страни от ЕС. Разбира се, с голямата свобода идва и голяма отговорност. За да се отговори на опасенията за сигурност, споразумението включва изпращане на поне 100 гранични полицаи на границата между България и Турция. Тези служители ще получат обучение и оборудване от Унгария, а други страни от ЕС също могат да се включат. И това не е всичко. На границата между Румъния и Унгария ще има временен контрол за инциденти за 6 месеца, базиран на анализ на риска. Но не се притеснявайте, той ще бъде облекчен по време на празници, за да се осигури плавен трафик. Това споразумение е взаимно изгодно и отразява споделената отговорност между страните членки на ЕС. Окончателното решение ще бъде взето на 12 декември 2024 от министрите на вътрешните работи на ЕС. Ако всичко върви по план, България и Румъния ще се присъединят изцяло към Шенгенското пространство от януари 2025 година. Тази интеграция обещава да подобри икономическите възможности, сътрудничеството в областта на сигурността и да заздрави единството на Шенгенското пространство. Вълнуващи времена предстоят за България и Румъния. Благодарим ви, че гледахте. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да споделите мнението си в коментарите по-долу. До следващия път!